Как да предотвратим проблемите от носане на тежката ученическа раница? Днес на учениците им се налага ежедневно да носят раница, която често е 2-3 пъти по-тежка от това, което препоръчват специалистите. Тежестта на пълната раница трябва да е до 10-15% от теглото на детето. Системното претоварване в ранна училищна възраст е предпоставка за проблеми с гърба, защото мускулатурата на децата не е достатъчно развита. За да компенсират тежеста на раницата, учениците изнасят реманете си напред и се навеждат, което натоварва определени мускули. Това може да доведе до болка и проблеми с гръбначния стълб, за да не се претоварва гърбът, е важно раницата да се носи правилно и тежестта и да бъде равномерно разпределена. За целта раницата е добре да е с широки подплатени и регулируеми презрамки. Те трябва да са поставани върху двете рамана и да не бъдат прекалено разхлабани. Препоръчително е разстоянието между гърба и раницата да е минимално. Правилно е раницата да се носи в средната част на гърба над седалището. Самата раница да е лека и съобразена с ръста на детето и да не е по-широка от гърба му. Ако има допълнителен колан, той трябва да е закопчан за по-голяма стабилност. За правилно разпределение на тежеста служете тежките учебници по-близо до гърба. Ергономичният гръб също е много важен, защото дава допълнителна опора. Ако тежестта е съобразена и добре разпределена, ученика трябва да може да се изправя с пълната раница от клек. Неправилното носене на раница може да доведе до проблеми с гръбначния стълб, затова преглеждайте гърба на детето си редовно. Ако имате съмнения за гръбначно изкривяване, посетете специалист. Научете повече на farmar.bg